Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Днес пак, както прави в ситуацията на извънредно положение и карантина, по скайп ще разговаряме с журналиста Петър Волгин. Здравейте, господин Волгин! Благодаря ви много, че приехте нашата покана. Здравейте, господин Симов! Благодаря за поканата. Господин Волгин, нека да почнем малко нестандартно този разговор, тъй като оказва се ние с вас разговаряме на една велика дата, която като че ли няма кой да отбележи в България днес. Става въпрос, че днес се навършат 202 години от рождението на Карл Маркс. Прави ли ви впечатление напоследък, че при всяка криза образа на Маркс отново изплува? Дори и с тези либералните медии започват да говорят за него. Знак за какво е това? За безсмъртието му като мислител, за верността на неговия анализ? За какво според вас? Всъщност така едно от много ярко връщане към Маркс забелязахме в периода 2007-2008-2009 година. Когато кризата отвори. Световната финансова криза, и тогава Маркс се появи на кориците на най-големите на мейнстрим списанията. За него започнаха да говорят в мейнстрим медиите световните, започна да се преиздава Капитала. Не казвам започна да се чете, защото това е една доста интересна, доста сложна книга, но самия факт, че се преиздаваше и се радваше на голям интерес, ни говори за няколко неща. Първо, разбира се, говори за това, че Маркс като мислител, независимо от всички превратности на държавите, които претендираха, че изпълняват неговите идеи, независимо от тяхната съдба, този мислител продължава да бъде актуален и днес. Продължават неговите идеи да вдъхновяват по някакъв начин хората. Друго, говори за това, че съвременните мислители, тези, които днес претендират да определят основния начин на мислене, най-вече в либералния спектър, разбира се, търпят огромен провал, защото едва ли някой би се връщал към някой човек, роден преди 200 години, към неговите теории, към неговите виждания, ако му харесваха толкова много тези неща, които се случват днес и които се обговарят днес. Така че явно това, че днес обговарящите не са на онова ниво, на което са били обговарящите през 19 век, ни показва, че има все пак някакви хора, има някакви философии и някакви практици в това число, за които, към които си струва да се връщаме, най-малкото защото някои от нещата, които те са казвали, трудно могат да бъдат оспорени. Разбира се, днес можем да спорим до безкрай за това дали трябва да има диктатура на пролетарията или не, най-малкото, защото дали има пролетарият и какво е то, дали трябва да има революция в този вид, в който беше извършена в Русия преди 100 години или не трябва да има, но във всеки случай трудно бихме могли да спорим с анализа, който е правил Маркс на тогавашния капитализъм, на критиката, която той е отправил към тогавашния капитализъм, най-малкото защото днес тези критики звучат удивително актуално и съвременно. В тази връзка ми се иска да ви попитам, преди да тръгнем да говорим за актуалните събития в България, днес случайно ми попадна един така доста интересен текст. Писмо на социолога Андрей Райчев до анархиста Георги Константинов. Само ще ви кажа, господин Симов, че точно преди да ме включите и на мен ми попадна и аз започнах да го чета и ми беше много интересно. Наистина, защото рядко в България да се водят дебати на такова ниво и за мен беше истинско удоволствие. Съжалявам единствено, че писмото на Георги Константинов не можем да прочетем, тъй като той е пожелал то да остане в тайна. Въпросът ми е друг. Там Андрей Райчев, говорейки за това, което ни се случва сега след тази корона криза, той казва, че света според него се събужда мощно ляво. Това, което хората осъзнават като гняв или като претенции към всичко, което се случва, според него е ляв импулс. Според вас така ли е наистина? Може, разбира се, да бъде четено и от тази гледна точка, макар че има и доста гласове, които днес, те разбира се не са само от днес, но до доста време насам, които говорят за гнева на хората, за тяхното неудоволствие от това, което се случва, за критиката към съвременния либерален свят, но се пазят от това да наричат този гняв ляв. Те говорят изобщо по принцип за народа, говорят по принцип за целокупното население, което се изправя срещу кастата. Между другото, такъв е начинът на говорене на испанската Подемос и на техните лидери. Те се пазят от определението леви, макар че всички ги етикетират по този начин, но те за себе си не говорят така. Те говорят, ние сме народа, който се бори срещу кастата, срещу елита, срещу тези, които са управляващи, защото няма значение ти дали каква е твоята идеологическа пристрастност. По-важното е ти да си срещу тези, които управляват по един несправедлив начин. Така че да, може това да бъде наречено и ляво,
но в същото време може да бъде, можем да се опитаме да се освободим от тези определения и да се опитаме да погледнем по-общо. Аз също се радвам, че ето има такива текстове, като тези на Андрей Райчев, защото много рядко в българското пространство, в българското обществено поле се говори за идеи, много рядко се говори за точно за този, за това противопоставяне ляво-дясно. Ние говорим обикновено за ГЕРБ, БСП или нещо точно, друго, което е окей, разбира се, трябва да говорим за това, защото все пак това са хората, които управляват, хората, които са в опозиция, но ако искаме все пак да имаме някакъв по-дълъг хоризонт, ако искаме някакъв по-далечен поглед да внесем, а не само нашия поглед да се да стига до следващите избори, предсрочни или редовни, то тогава наистина трябва да се опитаме да погледнем точно така, както гледат Андрей Райчев или Георги Константинов или хора, които по този начин се опитват да разсъждават. Тоест те се опитват да разчупят оковите на злободневието, което е изключително ценно. Доста често имаме нужда от подобно разчупване. Абсолютно съм съгласен с това. И в тази връзка още един въпрос, преди да преминем към злободневието. Откакто започна корона кризата, така да я наречем, чуваме постоянно, даже като натрапчево клише, една фраза: вече нищо няма да бъде същото, всичко ще бъде преоценено, всичко ще бъде различно. Вярно ли е това според вас? Ето, наскоро срещнах едно мнение на известния френски писател Мишел Уелбек, който казва, че всъщност нищо няма да се промени. Че същността на тези елити, които управляват в момента, е да не променят нищо. Аз също се пазя от някакви такива генерални обобщения, че света вече няма да е същия, че всичко ще бъде тотално различно. Кое по-точно ще бъде тотално различно? Кое по-точно ще се различава след 13 май? Или добре, айде, да не е след 13 май, но след 13 юли. Да, окей, вече няма да ходим навънка с маски, вече няма да се страхуваме толкова, че можем да се разболеем или нашите близки да се разболеят, но ми се струва, че базисните неща ще си бъдат същите. Може би, всъщност, ролята на тази епидемия, според мен, беше по-скоро не, че той преобърна някакви неща генерално и че измени тотално някакво статукво, той по-скоро послужи като катализатор. А той послужи като катализатор на едни процеси, които си течаха тъй или иначе. Те вървяха, просто тази епидемия ги забърза. Какво имам предвид? Имам предвид, да кажем, цялостния ход на тази мисъл, че ето, да кажем, ние имаме една единствена парадигма и това е евроатлантическата парадигма, в която съществуваме и само и единствено в нея можем да съществуваме, защото ако възникне проблем, единствено можем да разчитаме на нашите евроатлантически приятели. Не говоря ние българите, говоря за всички членове на Европейския съюз, да кажем. Видяхме прекрасно, че крайна сметка всички членове на Европейския съюз държави могат да разчитат изцяло и единствено и преди всичко на самите себе си, на своята здравна система, на своите ресурси и ако се провалят в нещо, те се провалят, защото тяхната здравна система се проваля, а не защото някаква общо европейска политика имаше, такава изобщо нямаше, разбира се. Тъй, че ето виждаме как за пореден път тази мантра за силното наднационално тяло, което е способно да ни вземе под своята закрила, се проваля на практика, защото пак се оказва, че можем да разчитаме единствено и само на своите институции, на своите здравни системи, което пък, разбира се, е много важен урок за самите нас, за всички граждани, че ако ти не успееш да направиш живота в своята държава достатъчно добър, никакъв Евросъюз или някакъв друг съюз или някаква друга наднационална институция няма да ти помогне. Точно така. Ще ви върна после и към темата за Европейския съюз, но нека сега да повидим да поговорим малко и за българските реалности. Прави ми впечатление, че след като бяха анонсирани либерализацията на мерките, от утре вече и ресторантите ще са отворени, тези, които имат тераси, като че ли се политизира един научен дебат между доцент Мангъров и професор Мутафчийски. И то се политизира до степен, до която едните заклеймяват другите като последователи на Менгеле, а другите казват, нали, че всъщност другата част от обществото не разбира нищо. Според вас, истината в едно от двете страни ли е някъде по средата, както банално обикновено? На мен този спор, съвсем откровено ще ви признаем, не ми харесва. Защото, значи, не ми харесва поради една проста причина. Значи, това, за което става дума в този спор, е наука. Тоест, това не е политика.
Да. Не е да кажеш сега данъците трябва да се повишат или данъците трябва да се понижат или сега ще дадем повече пари на образованието, не ще дадем повече пари на културата или повече пари на военния сектор, или ще увеличим еди кой си бюджет или ще увеличим еди чий си правомощия. Там може да спориме всякак, можем и да се караме, защото това са различни идеологии, това са различни виждания за това как трябва да се определя света. Докато когато имаш наука, не може да се спори по този начин. Не може да се спори като Левски ЦСК или като БСП ГЕРБ. Значи, разбира се, че в науката трябва да има спорове. Постоянно има спорове, постоянно ще има спорове, но те не трябва да се свеждат на такова грубо, с такова грубо политиканстване. Както сега категорично не съм съгласен, примерно хората, които ходят с маски по улиците и които сигурно ще продължат да ходят с маски по улиците и след като бъдат разслабени мерките, да бъдат наричани или бъдат обвиняни едва ли не, че са защитници на ГЕРБ и че са фенове на Бойко Борисов и че са закрепители на статуквото, пък другите, които ходят без маски, да бъдат възвеличавани като някакви революционери, бунтари и така нататък. Тоест, едното и глупово, и другото и глупово. Ти можеш да си революционери, бунтари, да ходиш с маска, а можеш да си пръв крепител на статуквото и да ходиш без маска. Тоест, няма връзка между тези две неща. Така че за пореден път се озадачавам от това колко българското публично пространство е препълнено с някакви глупави и ненужни спорове, и както и този спор между привържниците на генерал Мутафчийски, да, и на доцент Мангаров. Разбира се, че всеки един от тях има своята теза, както те си имат свои привърженици и свои отрицатели, но това да се правят някакви генерални изводи за тях двамата, както и за техните привърженици, е крайно, крайно нездравословно и крайно опростяващо дебата. Иначе съм за този спор. Разбира се, че съм за този спор. Той се води в цяла Европа и в целия свят. Дали трябва да се изолираме, затваряме или напротив, трябва да излизаме на открито, всичко да преболедуваме и така нататък. И този спор трябва да продължи да се води, но той трябва да се води културно. Той трябва да се води с научни аргументи, а не с направо политически аргументи и с запалянковски аргументи. Да, да, точно така. Кръчмарска страст има в този спор. И като гледната ви точка на журналист ми е интересна и в един друг казус. В събота шефката на прес-центъра на Министерски съвет обяви, че вече няма да има редовни брифинги всеки ден на Националния оперативен щаб. Мнозина възприеха това като изгаряне на генерал Мутафчийски. После Бойко Борисов реагира, всички знаем за неговата селексика. Като журналист ви питам, наистина не прекали ли този щаб с апокалиптичната лексика? По едно време нещата станаха толкова абсурдни, че хората започнаха да се шегува с черен хумор с тези брифинги. Тоест комуникацията с обществото не беше ли провалена точно заради това пренатрапване на едни и същи фигури и едни и същи апокалиптични предсказания? Това е много интересен, процес, който се развива в рамките на няколко седмици. И той е интересен по една основна причина. В началото, в първите дни, още преди да бъде обявено извънредното положение, след като беше обявено и в първите дни, когато страшно много хора се притесняваха, когато ни заливаше тази информация от чужбина, особено от държави като Италия и Испания, с по хиляди души заразени, с стотици души умрели на ден, тогава наистина ми се струва, че българското общество имаше нужда от това някой да го изплаши. И генерал Мутафчийски тук изигра прекрасно тази роля. Той така страхотно наплаши хората, че на тях започна да им харесва. Защото те се почувстват, говоря за болшинството хора, разбира се, имаше такива, които не се плашиха и никога не биха се оплашили, но ми се струва, че болшинството хора наистина реално се оплаши. И ако си спомняте, тогава, ако се мериха рейтингите, нали, се мериха рейтингите на генерал Мутафчийски, той имаше някакъв невероятен взрив от любов към него. Говориха, че ще е следващия президент. Съвсем сериозно се заговори, да, за негова кандидатура за президента. Имаше и друга интересна теория, че Бойко Борисов би могъл да се кандидатира за президент и да спечели, а генерал Мутафчийски да стане министър-председател. Така че всякакви такива теории имаше. Между другото, беше много интересно и поведението на генерал или професор Мутафчийски. А той още в самото начало се отнасяше с леко, подчертавам леко в този момент, леко надменно към останалите хора, към лаиците, защото от негова гледна точка всички ние, които не сме медицински лица, не сме професионалисти, сме лаици и нищо не разбираме. Това смея да твърда, че в онзи период също се харесваше. Защото хората, има го този мазохистичен навик по голяма част от публиката, някой да им се кара, някой да им казва
сега ти тук не разбираш, ще слушаш аз какво ще ти кажа и да. Ще изпълняваш и така ще бъдеш спасен. Така че тук в тези дни, това бяха малко дни на брой или най-много една-две седмици, генерал Мутафчийски наистина се къпеше в тази народна любов. Само че той преигра. Наистина преигра. Той прекалено много нави тази пружина. Влезе в тази роля на човек, който плаши и който назидава. И не оцели момента, кога трябва да спре. Не оцели момента, кога трябва да обърне комуникацията, да не е толкова апокалиптичен, да не е такъв предвестник на страхотиите, да не е такъв доктор смърт, какъвто изглеждаше. И заради това вече започна обратния процес. Повечето хора престанаха да го харесват, повечето хора престанаха да виждат в него някакъв супер авторитет, а по-скоро се настани едно такова насмешливо отношение. А, говори си там, но ние виждаме, че работите съвсем не са толкова прости, толкова страшни. И ето тук в този момент идва действието на Бойко Борисов, който усети, че вече генерал Мутафчийски не му е необходим, защото хората нямат нужда да бъдат плаши. Вече трябва да, на хората да се дава надежда, на хората да се казва, ето сега отхлабваме мерките, нещата се успокояват, всичко върви окей. Сега Бойко Борисов може да имаме безкрайно много критики към него, но той е невероятно политическо животно. Той усеща с кожата си явно пулса на обществото, усеща това, което голяма част от избирателите искат и моментално им го дава. Да. Както в пряк смисъл, като субсидии, като всичко останало, така и като начин на говорене. Тоест, ако в началото имаше нужда от плашене, имаше нужда от размахване на пръст, сега, в този момент, има нужда от нещо съвсем различно. Има нужда от аплодисменти, да се каже браво, вие добре се справихте, благодарение на вашата дисциплина, благодарение на това, че спазвахте мерките. Нещата в България вече стоят много по-добре. Така че браво на вас. Ето сега пък аз ще разхлабя тези мерки и вие ще може да се радвате. Тъй, че аз не се присъединявам към тези хора, които казват, ао, похарчиха професор Мутафчийски, такъв свестен човек, пък те го употребиха като нос на кърбичка и така. Как ви питам и за това? Това значи, той е някакъв наивен, в най-меко казано човек, който си позволя, който си оставя така да го манипулира всеки, който го срещне и да си прави с него каквото си иска. Не познавам лично професор Мутафчийски, но от начина по който той изглежда и неговия професионален път съвсем не ми изглежда такъв човек. Не мисля, че той би се оставил да го употребят и всичко останало. Така че далеч не съм склонен такива жалейки, нали, да подкрепям, че бил използван, употребен, избърсали си с него носа, ръцете и краката и всичко останало. Мисля, че той доста добре се справя в тази ситуация. Благодаря ви много. Ще продължим във втората част.